Труден се завръща след рекламите. Време е за политика. Окончателно България отива на поредни извънредни парламентарни избори. Два месеца след вота 50-тото Народно събрание се провали в опита си да излъчи редовен кабинет. Точно 12 часа днес парламентарната група на Има такъв народ ще върне третия мандат на президента Румен Радев. След разговорите с останалите политически сили стана ясно, че партията не може да събере необходимите 121 гласа за съставяне на правителство. Сега, политическите теми, както и какво следва от конституционна гледна точка, ще коментираме с Орлин Колев, преподавател по конституционно право, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Кажете ни първо, очевидно отиваме на нови избори. Каква е процедурата от тук нататък? Кога се разпуска това Народно събрание? Кога трябва да бъде взето решението за нов служебен премиер? Въобще, как се случват нещата от тук нататък? Така. Първо, вече след промените от края на миналата година, Народното събрание няма да бъде разпуснато. Но след обективиране на невъзможността за формиране на редовно правителство, т.е. третия пореден опит, от тук насетне за президента възникват две основни задължения. Първото основно задължение е да издаде указ за насрочване на нови парламентарни избори, който указ трябва да бъде издаден буквално, може би, утре. Тоест, парламентарните избори трябва да бъдат проведени в двумесечен срок. И двумесечният срок е от момента, в който стане ясно, че не може да бъде изпълнен третия опит за формиране на правителство. Двумесечният срок, тук е много важно да кажем, че не започва да тече от деня на издаване на указа от страна на президента, а от момента, в който стане ясно, че че третия опит за образуване на правителство е неуспешен. Второто основно задължение, втората група, на практика група от задължения на президента, е по усилията за формиране на служебно правителство. Служебното правителство и провеждането на парламентарните избори не следва да се смесят. Тези процеси следва да вървят паралелно. Сега, по повод на бъдещото служебно правителство, следва след консултации с парламентарните групи и по предложение на бъдещия служебен министър-председател, президентът да издаде указ за назначаване на ново служебно правителство. Сега, за да имаме предложение от бъдещия служебен министър-председател, първо трябва да имаме неговото съгласие. Знаеме, че кандидатите за служебни министър-председатели са силно ограничени по смисъла на алинея 5 на член 99 от Конституцията. В този смисъл, хипотетично сме изправени пред хипотезата, че може и да не се съгласят някои от тях. Сега, защото стана ясно, че по обективни причини... Дайте първо да кажем, да, кои са възможностите за служебен премиер. Какво беше записано в Конституцията след последните промени? Нека да припомним на зрителите. Да, разбира се. Това е председателя на Народното събрание. Имаме председател, управители и подуправителите на Българската народна банка, които, може би по обективни причини, произхождащи от друго естество, не биха заели тази позиция на служебния министър-председател. Освен тях, председателя и заместник председателите на Сметната палата, както и омбудсмана и негов заместник. Но към момента омбудсман и заместник на омбудсмана нямаме. На практика изборът ще се сведе до управители, подуправителите на БНБ, потенциално, хипотетично, въпреки че за тях има друга забрана, произтичаща от Европейската централна банка, така. Председателя на Народното събрание, както и председателя на Сметната палата, който в момента е служебен министър-председател, или негов заместник на Сметната палата. Заместник-председател на Сметната палата. Това са възможности. Те не са много. Главчев да остане премиер е напълно така възможна част е от вариантите. Да. Точно така. И то даже без значение дали той е съгласен или не. Това трябва да бъде много ясно.
дори и да изрази несъгласие, ако няма с кой да бъде заменен, на практиката дори да подаде оставка, няма как да бъде... Ами може, може, тъй като по смисъла на член 111, алинея 3 от Конституцията, винаги трябва да имаме правителство. Докато то не бъде заменено от бъдещо редовно или от служебно. Тоест, ако не може към момента да се излъчи друго служебно правителство, Главчев продължава. Без значение дали иска или не. Дори да подаде оставка, ще продължи да бъде премиер в оставка до момента, в който не се намери негов заместник. Точно така. Чудесно воле... Ма не само той, волеизлиянието на нашата конституция. Не само той като министър-председател и министрите в служебния кабинет не могат да бъдат сменени, т.е. дори да подадат оставка, могат да бъдат сменени само тогава, когато имат техни заместници. Не могат просто да напуснат поста. Господин Колев, в последната минута на нашия разговор ще ви попитам за брожненията, които създаде решението на Конституционния съд от преди две седмици. Най-вече разгоря се дебат в обществото, особено сред определени анализатори, които смятат, че Конституционният съд действа като втора камера на парламента, като сенат, а не като съд. Моля ви да обясните, съд ли е Конституционният съд? Нито е съд, нито е втора камера на парламента. Това трябва да бъде ясно за всички. Тези спекулации, че Конституционният съд играе като горна камера, като цятка, като на отсяващо платно на решенията на долната камера, каквато на практика е функцията на горната камера, са несъстоятелни. Също така Конституционният съд действа по особени правила и с особени правомощия и въпреки, че се нарича съд, той не е от съдебната власт, той не е част от съдебната власт. Той има съвсем различни функции, неговото положение е съвсем различно в мястото му сред висшите държавни органи и очакванията към него са съвсем различни. В този смисъл нито една от тезите, че е съд или че е горна камера на парламента, са състоятелни. Не трябва да търсиме причини за, така да речем, за случващото се в решенията на Конституционния съд. Напротив, решенията на Конституционния съд трябва да ги приема единствено и само като една оздравителна мярка за бъдещи по-добри решения от страна на парламента. Добре, много ви благодаря. Орлин Колев, преподавател по конституционно право. Разбрахте какъв е редът от тук нататък, след като Има такъв народ връща мандата на президента не е изпълнен. Очакваме вероятно още утре или други ден президента да насрочи датата за следващите парламентарни избори. Продължаваме политическата тема в студиото. При мен